Мамо, защо ми чукаш на вратата, като те предупредих, че ще снимам? Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Brawl Stars, където започваме с новият сезон, който е в колаборация с SpongeBob. Дори и музиката на фона се чува, че е от SpongeBob. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица и разбира се да се запишете за раздаването на следващия сезон, харесайте това видео, абонирайте се за канала, защото това са две от условията, които трябва да изпълните, за да се запишете за раздаването. И разбира се, да напишете по един коментар. Това са трите условия. А сега да изтеглим победителят от предния път и да видим кой ще получи този готин сезон. И така, нека видим кой ще бъде човекът, който ще получи този Brawl Pass като подарък от мен. Зареждат се коментарите, които са около 1000. Така че напомням, харесайте видеото, абонирайте се и коментирайте, за да се запишете. Така, а победителят е... User GZ9MQ4XZ7Q. Но сега се продължава все така и ловче, за тебе, братле, ще те помоля да пишеш под това видео, като си дадеш или инстаграма, или дискорда, за да се свържа с теб и да ти го подаря възможно най-скоро, така че да можеш да си го минеш целия. А сега да се връщаме към видеото. А днес с мен е господин Монстъра. Той ще играе с мен Brawl Stars, човек, да не повярва, така. Каня те, аз трябва обаче да сложа на дуо. Секунда. Опа, да си събера само нещата и да разгледаме какво има в този нов сезон. Така, виждаме, че има кръст и краб, откъдето можем да купуваме някакви работи. Така, имаме някакви различни пари. Отварям. Какво е това? Кларинет. What? Това мога да го приложа на някой от героите ми? What? Добре, знаеш ли на кой ще го сложа? Не. Да, и аз не знам. Ето на този герой. И ще играя с него. Така. Я да имаме какво безплатно имаме в шопа. Тук имаме безплатни 1000 кръсти кеш. Колко такива мога да взема? What? Абе, аз много пари взех, бе. Изтървали сме няколко дни ние с тебе. Еми, да, не ми го казаха преди една седмица, даже май. Добре. Не, 5 дни са минали. Така, имаме от тези. И преди да започнем само, е време да си купя Brawl Pass-а. Добре, що не мога да си платя? Да, от приложението е, само да кажа. От телефона ми работи. Айде, готови сме. Релоудваме играта само. И вуаля, вече сме 16-ти ранг без да правим нищо. Да си получим наградите. Опалянка. Ново пинче с спонж... О, това трябва да си го сложа. Значи, спонж Боб for the win. Мале, човек, получих митик от звездичка и не получих герой. Айде, бе. Малко кинти да съберем. Опала, ядосан спонж Боб. Тези не знам как се слагат, но ще го направя и ще дразня хората с тези спонж Боб еможита. Нищо готино от тука, джемове. Още спонж боб такива. Опалянка, супер реър. Този сезон ще направя всичко възможно да се хвана да го играя повече. И да отворя най-много стар дропове след 50-то ниво. Въпреки че малко го изтървага в началото, ама... Знаете колко много задачи имах епик. Нищо. Оля, почти съм готов. Легендари! Дай сега героя! Дай му, батко, моля ти се! Стар пауър, бат карма. За EMZ, нищо. Става. Добре, давай реди, монстре. Да ги накажем. О, a few moments later.
Това е много яко. Спонжбоб на цепените гащи. Мхм. Айде, Васе, ще съм сапорт малко да посвикна. Сапортвай, сапортвай. Да си припомниш. Я чакай. Добре. Това е ла. Първо да обиколиме картата. Само, че хора, аз в момента играя с... играя с ново приложение и поради някаква причина аутоейма ми не работи. Така че... аз ще съм без аутоейм. Много лоши новини. Нема кутийки. Охо, убивай ги! Бой! Мъртъв, ама внимавай. Гоня ги. Внимавай, назад. Имам хил, така че ако стане нещо сериозно, да. Той избяга. Ела насам. Убим го. Браво, бе! Ей, ти си бил полезен, не мога да повярвам. Какво говориш? Ела тука да те взям. Тия ми се телепортват. Какво става? Лагва? Не, не лагва. Пиши ми, че нямам интернет. What? Монстре, какво ми препоръча да сваля, брат? Пич, аз нямам абсолютно никакъв проблем. Хакват ме. Значи, първо, бро, паса не мога да си купя, после ме хакват. То ще го изпържа, ако го фана в един път. Назад, монстре, то ще стопи. Добре, давай. Мале, изпляска го, ела насам. Идвам, изчакай само малко, че не съм най-бързия герой. Не ми, мали... Убили го? Не, ама в храста горе има един. Ето тук е някъде. В този хра... Мале, фъкътнах. Убиха ни, взимай на цепките, взимай всичко. Яш! Ядене! Мале. То ще го скъсаш. Той е много силен, да знаеш. Чакай, аз ще ти бъда щит. Изчакай 2 секунди, ще се разпром. А ти ще го ланшот. Ута ми се включи сам! Казвам ти, мапинга на това приложение е пълен траш. Не може Ута да ми се включва сам. Игра съм и от двете, няма никаква разлика. Не. Съществена. Другото... Дай, казах ти, че той е щупен. Ма, знам какво правим, аз не знам, защото ти не му виждаш, че си толкова по-силен. Аз просто се метнах, за да мога да ги убиеш докато такова. Да. На силният стрели. Аз се опитам да направя. Добре, аз се разклам, сега ще му вляза да го убия направо. Аз ще го пръсна. Давай, влизай му! Той хвана мене. Добре, браво. А как умря? Ута ми се включи пак сам! И го уби някак си. Май. Ангелите ти помагат, Василе. Да. Охо. Давай, play again, направо. Добро комбо сме. Айде, давай, мачкаме ги. Мачкаш. Давай там в лаво. Има ти динозавъра. Аз стоям за това горе. Добре, аз ще ти помогна. На те най-но ще останеш. Опалянка. Давай в центъра. Цепихме се. Ело, тук има две. Трябва ги взем. Внимавай от буги, давай. То ме взе при себе си. Че ще взема на тази нацепката. Не знам къде съм, да знаеш. Горе! Бягай! Горе на черешата! Не оцели. О, убих го! Ги. Давай! Яш! Сине, яш! Фърми. Отивай ти, аз ще ги пресрещна тия. О, кринч. То с черичката му оцели. Черичката Майя. Охо, той как го оцелих. Как го обрих. Черичката Майкин. Това тук, брат ми. Имавай бе, не ходи сам. Убивам го. Ходи. Та е много силна. Имам хил, ако ме оцели спокойно. Сега ще хилна малко. Къмпия там. Дай ли аз оградим. Бой. Браво. Взимай би ти. То приятели се роди, брат. Ох, пич. Кво е това, бе? Хубаве. Той пак ме взе при себе си. Тие сега ще оцелеят, бе, човек. Измъкнаха се. Тука при мене. То демек е Мордекайзер. Аре, бе! Да! Точно Мордекайзере. На 400 хелта. Я съм на 400 хелт. Хилнах те. Не си бе хилнал. Аз съм невидим. А, не. Докато си невидим, не мога да хилна, така ли? Да. Пича, ме взима със себе си. Върми го, шибай го! Мале. Назад! Назад бе, лут! Плъкни бе! Ева да го убием този. Чакай, горе има! Върни се за малко! Искам да изпепеля някой с лута. Остави ми това удоволствие. Добре, ама пич, ще загубим. Няма да загубим, повярвай ми. Изчакай, назад! Нормалник! Добре, хилвам.
Бум! Това се пият те. Да, знам. Вижте, ги избих. Само че те взеха това. Назад, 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 изчакай малко. Абе, пич. Бой, мъртъв. О, мален нацели ме живот. Влизай му, оставам ти го. Ела тука, бе. Не го оцелих. Айде, пердах. Изяден, изяден, изяден. Лягай, изрод. Почнах да му свиквам горе-долу. А, лад, имаш повече демидж от мен. Е, той ме държа, той е невидим през половината време. Еми да, просто се пердаших през цялото време. Абе, а тази флейта как работи? Аз взех някаква флейта, ама. Как да му посвиря? Кларинет, бе, не флейта. Оф, аз всичко обърках. Аз мога да си го купя. Имам достатъчно джемове, ама... Първо ще видя колко мога да събера. От безплатните... Не знам още колко мога да взем. Чакай, ама то това... Това свършва се ден! Добре, ще вляза утре да взема безплатните и ще си платя. Искам и... На мене не е рака иначе, на мене е онази... Санди. А, вот при мен е рака. Знаеш кой ще взема? Гледай. Де аз нямам. Коня вихър! Я изчай само две скуни. Е, сега давам рейди само да видя едно нещо на бързо. Пиеш с отбора. Само да ти кажа, току-що твоята програма даже ми спря и записа, защото ми излезе от играта и ми влезе в OBS и ми спря записа по някакъв. Ама не е моя програмата. Това, че я ползвам, я прави моя. Плюс така, това... Аз хвърлям сладоледи, които сладоледи бият доста демич, но могат и да хилват мини през него. Оп. Аха, защо не хвърля към тебе? Хвърли към мене, бе! Мале, това е много пребано нещо. Харесва ми сладоледа. Хора, това е най-кофти епизода на Brawl Stars, който някога съм снимал, признавам си. Мале, убих ме. Кофти, бе, ут, добре си. А, ута ми, какво правеше, бе? А, ами... ута се, чакай, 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 чакай. Знам какво правеше. Стой, ще ги спердаш, като дойдат. Не, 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 искам... Стой! Не го оцелих. Внимай, да, балона! Добре, спукахме го, спукахме го! Мале, мале, изядени! Китайца беше погълнат. Така... Давай надолу, защото при нас няма нищо. Няма толкова счупени герои. Има доста старички. Абе, да не би тук, що това... Не, не се оправи. Тъмън си викам, оправи се, лана сам. Тук при мен има. Да, и при мен има. Сладур. Този ще ме уби обаче. Убил, дай потик, дай потик, дай потик, той е слаб. Гле как ни го взеха. А, защо това се включи на другата страна, бе? Браво. Браво. Уи. Хил, хил, хил. Добре, добре. Мале, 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 мале. Чуки, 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 забий го то спирон, бе. Яко ги нашиба, яко ги нашиба. Виждаш ли, че коня е добър сапорт? А, когато играеш. Айде надолу. А, надолу. А, балона джията. Това балона джия е снайпер, да знаеш. Ще надолу на тебе. Що бе? Кво съм ти направил? Бах ти лошия. Много неща вече. Само соли ще оти плеяра. Разбира се. Балона джи. А, и тия с хилър, тия ще умрат. Умря. Ох, колко съм добър! Ох, колко съм добър, аз направих дабл кил тука. Умира тоя? Е, не успях да лутна дори. Не ти трябва, пази го за финала. Чакай малко. Той. Спия де? Мале тази купова. Да, аз го убих. Ам, приятели. Сладури. А, мисля, че е тук. Мисля, че е още в този храст. Знаеш какво? Не, не лутвай. Психопат. Добре, няма, няма. Щях иначе. Ако ми го беше казал, бях готов точно да го натисна. Тия се крият някъде. Къде сте? Монстра ви търси. Ще ви изядем. Искате ли вкусен сладолед? Ванил, промоция. Ето го. Гледай сега какво му причинявам. Уи! Абе, оставам ти го. Това долу ти омаза си губи, обаче вече не може всичко да взимаш ти са. Това долу ти е на един удар сигурно. Що се мъчи това, бе? Бан. Той ще убие. Леле. Ще убие, бе. За малко, гледай колко хил ти свали, лудия. Не беше за малко, той беше на финалните си стрелби. Нямаше с какво да ме убие. Гъга, така, охо, връщаме се в менюто, за да сменим героя и да отворим някакви работи. Пич, колко яйца отворих, така бум, яйцата каза. Супер, ер, какви яйца те гонят, бе, луд. Ух, ни бе. Така, опаданка. 1500 лева, вдигах няколко тиера на батл паса.
Браво, браво, браво. Яс. О, ново пинче! Спонж Боб! Епик! Което получаваме, рер. Епик! Може ли нещо хубаво? Не, не може. Епик! Вау, невероятно! Емотиконка по-лошо, отколкото дори да получава обикновени 50 пари. Невероятно. Еми аз пари имам, ама други работи нямам. Ха-ха, гликъв спрей. Трябва да сменя иначе... ялкеро малко. Дарк Ло... О! Има анимация! Let's go! Това е добро! Това е добро, хареса ми. Това е готино. Чакай малко. Чудя се дали да не си го купя още сега това нещо, за да не... Не. Що не? Не. Санди Джеси. Това е лоша идея. Санди Джеси. Знаеш какво, взимай, хайде взимай. Санди Джеси. Санди Джеси. Така. Вижте го как гледа миличкия Спонж Боб. Как се радва. Така. Бум. Слагаме. Отваряме. Тук няма да получим нищо. Нищо. Дайте поне да избием малко да е. Някой нов герой, някой нов скин. Тези 200 джема, които дадох. Бе! Поне и героя ме кефи, Джесито е готин герой. Епик! Скоро ще вземем и Санди. Още малко ни остана до следващият епизод. Така, и сега... Имаме това, сода първо ниво. То работи за коня. А, Permanent Healing! Така, сега трябва да намеря Джеси обаче. Която нямам представа къде е. Ето го. Оле! Тя оле. Колко купички е, я гледай колко е яка, а? Ехе. Тя тук направо си е излязла от анимацията. Оу, котка, мишка, дано се убият тия двамата. Давай на това над нас. Ами, Джеричо. О, я гледай колко са яки жълът. А, кутика, кутика на сам. Мале, изобщо не съжалявам, че си взех този скин. Брутален е. Само не знам защо не ми дава да използвам тия работи, въпреки че си сложих. Я ме един жълът. Ей, сега ще ти дам два жълъда даже. А внимавай. Той е... Те трябва да внимават, няма. Давай, давай, уби го да е. Лъкни бе. Спокойно. Няма да го изпусна, няма къде да избягат. Малкият ми мишок, мисля, че... Умри бе, умри бе, умри бе. Хил. Внимавай за тебе. Тоя сега ще ме утне, май. Тебе ще утне. Давай, убий го! Нищо, взимай, всичко взимай. Крада. Танковете са най-силните на тази карта. Да, знам. Добре, нека скрием този... Разкрити с биберони стреляш? Да. Стой! Ей, имам дълъг рейндж, ама... Остави да те нападнат. Ето, what the fuck? О, какво направи, бе? Ти е за насепчета бързо. Да. Чакай. Взимай я. Бягай назад. Не успях да го взема, бе, брат! Каква е тая мишка, бе? Баси плъха, бе! Мале, малкия плъх, брат! Ти не го виждаш на мапа, той е такъв! Как да го оцеля? Нищо, поне сме плюс 7. Още две победи. Взимаме доста XP и се връщаме в главното меню да отваряме още неща от Brawl Pass-а. О, точно до кутийка, супер. Беше много по-умно да изчакаш да събереш всичко за наведнъж и тогава да го отвориш. То така става все едно за един клип на сезона. Няма много смисъл да играя, като ако отворя целия Brawl Pass. Отивам, не, говоря ти, не на един клип, а на края на самия клип в момента. Да отвориш тия неща, че ще да отвориш по-рано. Не, то иначе пък ще станат само игри. Не, ми добре, ти си знаеш, да? Не мога да взема. Тук се бият, тук се... Мале, колко много хора се бият. Пътувам, далече съм. Изчакай ме. Мале, ако знаеш... Динамитко. Да, динамитко, човек. Внимавай, той е силен. Брат, то не му се виждат атаките, бе. Бягай просто, да. Някакви джемове стреляй е много бъгнато. Уби го тоя. Чакай, убивам го. Трябва ми хил. Играта ми се изключи! Монстъре! Твоя дъп! LD Player! Какво става днес? Ма, от вчера нищо не върви, разбираш ли? Не знам. Мале... Аз си мислех, че има бавно развиващи неща, обаче този плеер ти е всичко. Сам, безполезник!
О, ти плеране, ти е виновен. Твоя ви! Без мен. Аз печелих за теб, искаш да кажеш. Не, ти загуби без мен. Защото ако ме нямаш, губеш. Аз съм единствената причина тук да спечелиш. Ей, извинявай. Аз сега дори не мога да се върна към менюто. Пич, разбираш ли, че... Не, вдигнах кръвно! О, отново Реер. Всичко, дето отваряме Реер. Наци го в устата, бе. Първо, спира ми се запис. Второ, играта се изключва сама. И то хубава битка, която печелиш дори сам. Мамо, защо ми чукаш на вратата, като те предупредиш, че ще снимам? Какво? Ти си научил! Не, защо ме питаш? Абе, излез! Аз не мога да повярвам, че ти си научил думичката мама. Сети се. Извинявай, краси! А, така. О, давай реди, айде. Чакай, че търся Порко да го апдейтна, бе. Кой търсиш Порко? Какъв... А, Поко. Порко. Забрай как се казва. А, не мога, какво се случва днес. Всички са на наркотици. Наляво, наляво, завива. Как си, златен? Аз ли? Чакай, ти къде си? До тебе съм. Защо не пишеш и Shadow Hex? Защото това е LD Player. Крие имената на хората. Сменя самоличности. Внимавай, това ако ти спампули е един път. Ще му се изсърва. Е, бате, ще ти вържи ли, бе. Умря. А, за тебе, робот. Не ми дреме. Умирай. На мене ми дреме обаче. Хвърли го без да искам това. Убивай го. Виктор, умирай. Той ми бие по... Почивка, да си хилна. Малкото раче, а раче пък. Охлюв. Министър краб. Той го убих без дискъм. Аз съм на халите. Още един Поко. EMZ. Чакай. Какво правиш, бе? Килу, бе. Мале, не оцелих нито един път. Утре пелотон се пожелади да яде. Не пожелади да яде, да знае какво е катерица да си, бе. Кво има тука? Охо, смърт. Пчеличката Майя. Мехмет! Убих го. Мехмета ли? Препляскам. А така! Удари! Дай да се върнем сега до менюто, да отворим някакви работи. Аз всяка игра се връщам. Оп, епик! Някакво пинче. Опалянка. А! Добре, чакай, ето идва. Опа, до 22-ри ранг. Ето го! SpongeBob спрея! Бум епик! Спрей? Дай нещо яко. Няма. Санди? О, Санди да съвсем седмъничко. Ле, той е как се отвори. Гледай монстъра, какво си взех сега. Така, раз, два, усмивка! Как му вземеш тази отвратите на позиция? Той ми го даде безплатно. Естествено. То ще... Мале... Той ми чуши безплатно да ти кажа. Па ще кажеш. Тук това ме тормози обаче. Уби го. Той е също хилва. Ще хилва, защото имам притеснения. Добре, леле. Бой по балонаджията, внимавай! Ахме, брат, аре, стреле, убив! Мога да го целя. Не стига! Че го гониш? Преплетах си езика. Ето бе! Чакай! Дабе, за малко. Оп, а така. Чакай сега ти, аз съм с 10 ли бе, лут? Да, ти ми взе моите като ме гръмнаха, аз бях с доста. Мале, тежка браво. смърт, взимай. Той избяга. Сега ще го науча как се бяга истински. Аха, това е той, Аслодор. Дето те уби, май. Покажи се, бе. Лешник. Долу ли е? Аха, ето го. Чакай. Я се успокоя, бе, стига ме стреля. Оп, един. Остави машинката! Не, давай! Малък Оклюв! Изяж го! Остави! Остави Оклюва! Оклюва го уби! Let's go! Успях да ти го доставя. Малкия Лари! Нали така се казваше? Чакай, Кудус? Мога ти дам Кудус. Леле, майко. Не знам как се казваш. Направо ранки пускаме, значи. Първата игра ще бъде Brawl Ball. Можеш да вземеш танк тук, ако имаш. Добре. Аз ще взема Dynamite, за да им чупя стените. Това не е танк, това е асасин. Но добре.
Този няма представа какъв е. Ми не е танк. Стоп, това е някакъв вид брузър се едно. Там е най-танковото нещо като тяло. Лошо. Ранка ми е на 8 ниво, скоро ще го я. Мале, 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 мале. А, сетих се кой е. То нашия е много досаден герой. Нашия е много досаден. Той я го изпепелих. Айде. Хвърлям това. И ще има ли гол? О! Ле-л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 е! Видя ли как го вкарах? Мале! Лягай, бълък. Лагва. Мале, добре, оправи се. Вкарвай, ако можеш. Ми и пас ще направи. GG. Това беше най-бързата 20 секундна игра. 28k демидж за 0 време се им направил. Let's go! Айде! Уж имам някакъв буст, ама колко ще работи това буст, ще видим. Трябва да направя 5 победи, така че още 4 монстра. Баунти, ууу. Нали знаеш какво е баунтито? Забрай. Аз пак ще взема Dynamic. Дарио? Не, стига. Да, по-добре взем пак бъс. Вика, не стига се, но съм играл днес Дарио, човек. Еми не си го, ама е алде. О, добре, това е рака, това е рака. Ма, не разбираш ли, че всичко в акаунта ми алде е дейтнато. Аз съм се едно преди 3 години, Brawl Stars. Това е много лошо. Тук ще трябва да ги шибаме. Добре, взехме първото. Нещо ми стана, не може да мърдам. Взех второто. Това какво е, бе? Ох, това боли, бе. Чакай сега. Това си на дубалона. Моля стъм на някой. Не. А, той е влак! Е, баси! Това е много счупено, бе. Внимавай. Стън. А, така. Убив го. Би той. Е, аре де! Ами аз мисля, че беше го. Добре, взе го. То не, мале ненормалника с влака, брат, ми влезе. Последен кил, последен кил. Включвам това, стънвам. Убиваме. Убив. Браво. Браво. Така, пръстахме ги. Бак игри за сега. Еми на нисък ранг съм за това. Ето аз съм по-ранг. Но поне ме буства. Нокаут. Ау. Тук е само един рунд. Значи да взема ли рейндж или? Какви рейнджове имаш? Нита и Дарио. Ааа. Бъс. Добре, знаеш, ако взимам бъс и ще се жертвам, за да убия някой майната ти. А, не, тук не се жертваш, защото тук умреш ли, умираш за винаги. Затова ти казвам, че се жертва, за да убия някой. Оли имат троса и те имат малко outdate над герои. А, нашия е с близнаците, Това не е, добре, звели, не знам. Чакай сега. Оп, оп. Ей, не успях да го стънна. Добре, той падна. Браво, браво. Айде един браво, GG. Това не беше всичко, Не, това е рунд първи. Не знам защо, някой път пуска на рундове, друг път не на рундове. Изчакай, имам ултимейт. Я си имам, и гледай какво ги правя. Леле, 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 аз тук май ги дабъл килнах. GG. Това беше бързо и лесно. Така. При поредни, изи пизи. Тук обаче няма win boost, за жалост. За жалост не ми дава купи. Е, да, тук дигаш ранг. Ма не ми трябва ранка, ако нямам. Баунти, още едно. Той е мап. Добре, айде да вземе някой друг герой вече, за да не игра. Искам да играя, Дарио, съжалявам. Ще го играя. Точка. Добре, ще взема Леон. За да съм невидим. Пам, Едгар. Този. Стабиляги са. Ти си тоя. Гляди сега, Конинг Джуцу! Тука, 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 тука! Бой по тоя. Умря, умря! Всички гътнаха май. Абе, ние какво играем, бе? Не знам. Абе, ние играем това със съживяването, е луд. Аз си мислех, че играем другото. Не, е, уби ме. Чай да му щупим хил машината. Идвам да помогна на нашия. Аз съм аз.
Внимавай! Ох, няма. Влизайте с мен, де. Нашия не се опитва дори да им бие демидж. Елементарни моменти ги изпочвам. На мен улта ми се включва. Добре, спечелихме. Улта ми се включва по навик, защото не работи играта като хората. Така и... Добре. Айде, последна, моля се. Пусни някой готин мод. Бро-бол. Пак ли бе? Еми аз тук пак си взимам... Да пробвам ли да играя Нита, защото има стън? Да, може. Има стън на това, супер. Много зависи срещу кой играем. Джин, Тара, EMZ, мисля, че няма да им се получи. Много са хилави. Спонж Боб и Маха. Сега ще им помаха хубаво на тях. Елате тука. Изпапахме ги. Добре. Бия топката към тоя, за да му фърля някоя граната. Не си използвай стъновете толкова рано. Карвам! Браво. И гледай сега какво им причинявам. А, пич, защо не си ги ползвам толкова рано, когато... Гледаш ли сега? А, нищо не оцелих. Фърлях на съвсем друга посока. Давайте, вие сте. Гадните контроли, пич. Убих ли го, убих давай, го? Давай, какво прави начия? Василе! Аз съм това. Какво правя топката? Отиде назад, какво правя? То да не зависи от мене. Мислиш, ти ходиш назад и ще да те пречукам. Да бе, да. Добре, как кара бе? Откъде мина тая топка? Брей, айде! Мина. Господ е хвана. Вдигаме ранка. Изпълняваме мислите. И... Е време да вземем ломите. Ранки от награда. Така, 1500 XP. Два левела, половината Brawl Pass го минах. И... Митик! 500 coins! Гледай си работата. Това е скам. Това е пълен скам. Еми хора, до тук ще приключваме с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, чупете лайк, готово, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.